Здравей, Нико! Ето е моята въдица, с която хващам рибка. Ето там в далечината, може би виждаш, там е моста, където татко ходи на работа. А това е мястото, където аз хващам рибка. Ето от тук, където е тази кола, се минава и се отива ето там на този остров. На този остров живеят хора, остров се казва Хокоя. Ето тук мина една кола. А сега, Нико, ще ти покажа птиците как закусват с рибка. Ето вижте как летят. И сега ще видиш как скачат във водата. А тук долу е пълно с рибка, не знам дали можеш да видиш. Това, където видя ли? Рибката как си играе. Тук отдолу минават много рибки. А птиците летат отгоре и виждаш ли как скачат във водата? Ето и този батко хвана една рибка. Той има с два стая. Ето е рибката. Ето я. Ето ги и лодките, Нико. Хайде, чао от мен.